Здравейте всички, аз съм вашия любим човек Ицо Ангелинов. Бях трябва много яко видео. Днеска майчите вали, а другите хора се охладяват. Така ме викате доставки кар, когато си купувам нещо. Не, така ме вика, когато купувам карти. Кво правиш? Дайте на, как се казваше тази игра? Само то... Те не си играйте. Как се играеше? Не верно, без тем сок тя... А не тя ли топка? Една, а какава е кълюк? Добре, давам топли за всички мои братчетки от Германия. Не, не, че грозно за нас. Ние сме от Швеция. Верно ли? Да. А ние сме гема, а българи. Не са цигани. Но си от цигани. Добре, дай ми и те. Добре, сега тя теки. Не, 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 ме. Наш тих тук е калист. Не, не, ме кафете камери. Айде. Фърайте, айде. А, кой те му каса телефона? Не, кафекто стана. Айде. Не, дик. Нищо. Ти, тубума. Айде, шуден. Ай, шуде. Валете тоя топка, тенис, маса, знам как се казва. Айде. Абе, фърай тая нещо. Айде. Айде. Давай, чакай. Загуби една точка. Добре. Не, фърда вече. Ей, токър, стай мечта и. Мъж? Ай, фърдай. И пака, какво прави? Точка! Давай, Исок! Ех! Дей, дай ми голямата, малка да не ми става нещо. Али, али голяма. Дай голяма, дай голяма. Така, ти тал, гай фагам малката. Муковата не бе. Ето фагам. А, не, не, се ти ме подай, Иван. Не мала, като подай. Дино! Дино! На, че мото тука, песка го меска. На, опа, ставя. Дино, але! Чакай. Ана, да шуде! Ана, да шуде! Ана, Дино! Не, ли като не, гледа бебето. Най лако дат пел. Те ти дай на нея. Не бе, те ти дай, хайде. Давам ти един час. Един път, ясно. Те ти дай, хайде. Добре сме, ама фари това нещо. Yes! Ето ли? Курио? А как? А чакай! Ето го мой! Полиция! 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 Ето го и тоя германица! Знал! Жанав. Ей, ви се, много е гъс. Последно, хайде да приключим видеото. Последната битка. Дайцо! Загубих! Няма да стане! Чакай. Последен бъд.